съм представител на каквато и да било организация. Имам два много кратки въпроса. Преди предприемането на някакво бизнес начинание, каквото и да било по или такъв мащабен проект, се извършват специални проучвания от агенции за пътникопотока, за потенциала, за алтернативни решения. Първият ми въпрос е къде са вашите проучвания и мислите ли, че с една анкета на сайта на общината може да минете, преди да изхачите десетки милиони за това едно нещо? И втория ми кратък въпрос е защо общината и конкретно вие в последната една година се занимавате само с Борисовата градина? Според мен този трамвай е едно просто извинение, за да спечелосите Борисовата градина. Днес ще пуснете един трамвай, утре ще пуснете едно шосе, след това някакво спортно комплекс на гара Пионер, след това няколко кооперации и така нататък. Нашите деди не са правили този пак, за да пускате вие необосновани проекти за десетки милиони. Аз се занимавам с бизнес планиране и с маркетинг. Мога да ви кажа, че няма нито един проект, който да е минал без абсолютно сериозна обосновка, проучвания, а вие говорите за десетки милиони без никакви сериозни... Вие не се занимавате с бизнес планиране. Смятате ли, че един проект с европейски пари може да мине без, ако да не говорим за нас, говорим за тия, които дават парите, може да мине без тия проучвания? Точно европейските проекти са нещото, с което се занимавам и ви казвам, че всичките европейски проекти минават абсолютно с проформа проучвания и с проформа неща. Достатъчно е на европейските проекти да изпълните формалните изисквания и парите ви ги предоставят. Обаче аз не виждам европейски проекти, ваши опит, само даваме проекти, дават парите, сега да сме взели... Вижте, и аз, и някои от моите приятели са разработвали правилата в Министерството. Значи, за да бъда наясно на въпроса на господина и това, колегата е представител тук, но то е техническо, ако трябва и него ще го качим да го прочитат всичко това повече от 300 страници. Няма европейски проект, който да не минава през процедура, през иглени уши, за съжаление, за това ние много малко пари можем да взимаме. В България може да става, това са пари на европейски данъкоплатци, могат да ви уверя, че там проверката е... Значи, госпожо, не прекъсвайте да ви кажа само да ви чекате. Що се отнася до Борисовата градина? Борисовата градина е място, което не само го пази, а сега искаме да направим допълнителен план, по който да премахнем всички навлезли преди 8, 10, 12 години и откраднали парчето от Борисовата градина и искаме да си ги върнем за Така че не може да се спекулира, че това било едва ли не стъпка към ликвидирането на Борисовата градина. Не е така. Аз за това ви показах и този път, който тези дни, които са съдили тук дърветата, са минавали по него. Това е било планиран път с ширина 9 метра, който преди 50 години кадастър го има. Така и за изграждането на транспортно трасе с изключителен сблъсък. Неща да ги соча в няколко точки. Второ предложение е свързано с връзката на трамвай номер 18 с метрото. Връзката и сега е възможно с един пробив към метрото, който е на улица Никола Мирчев и Драган Цанков. Тя директно излиза на перона на изградената вече спирка Жуля Пилов. Измерено е съвсем точно, репера се намира точно пред. ОВОС-а, който ще изясни всички екологични въпроси на същия сайт. Благодаря. Изказването на
наистина искам да ви кажа следното. Това го пропускам, че това ви дава добър повод да ви уведомя и за в момента сега съществуващото трамвайно трасе, което е от семинарията, край телевизионната кула до Чирка Жулиотвали, има площ 10 000 квадратни метра. Километри 400 дължина и 8 метра ширина. Това трасе, в момента в който се демонтира, защото трамвай оттам, трамвайните релси трябва да изчезнат, това става 10 декара повече парк. А трасето, което минава този проект, е 320 метра дълго и 350 широко. Това прави 1000 метра. Сравнете 10 000 метра с 1000 метра. Христофор Данов, управител на Капровски 16. В предварителния разговор зададох един-два въпроса на Тайдиков. Исках да знае каква е себестойността на този проект. Той ми каза, че не знае, че трябва да попитам проектанта. Значи, питам проектанта да ми каже сега да знае. 20 милиона евро или лева? Така, говорим за 20 милиона. Някой да не е чул? Евро! 20 милиона евро. Сега. Добре, и левата са. Така, сега. Днес видях на сайта на... Всъщност видях в интернет, че общината планира да закупи нови автобуси и съответно спортови трамвайни мотриси, производство на Прага, Пърно или нещо от този, ако бъркам, поправете ме. Себестойността на един автобус е 400 000. Себестойността на една трамвайна мотриса е 1 600 000, което означава, че за една мотриса могат да се купат 4 автобуса. Така, връщам се на първоначалната идея, която ни се лансира тук и която ни убеждават, че идеята на прокарването на този трамвай е да ви закарат до метрото на Гене Димитров и Драган Цанков. Значи, ако това е големия зор и това се цели с това голямо мероприятие, ами да се купат 4 автобуса, които да се въртат в тази отсечка, да ни карат до метрото, ще включваме и няма да 20 милиона. Така, парите били на европейските данъкоплатци. Ама нещо се бъркаме, защото и ние не имаме в оная кесия, докъдето идват тия пари. Тук е въпросът колко ги усвояваме. Така ли е? Така е. Четвърто, трето, по отношение на дърветата. Значи, аз живея тук вече 8-9 години. Нагледал съм се на чудеса. Така наречения ловен парк, ВИП комплекс ловен парк, отначало започна строежа една фирма, която се казваше Мърморуит. Мърморуит със съдействието на общинска служителка, няма да й казвам името, понеже още е шеф вече, водихме страшна борба с нея, която при анализа на дървесните видове, които се изкара, че там има само храсти и не знам си какво. Така, значи, след това, след като спряхме този строеж, дойдоха по-мощни хора, които си направиха каквото трябва, идеални документи и ще ви кажа, че там се изсекоха над 600 дървета, които не можеха да бъдат обхванати от 2 човека. Така, освен това, на времето, когато е създавано, е с територия и с статус на заповедник. Там не трябва да се извършва нищо. И сега ще ви кажа само един интересен такъв абзац. Някой погледнал ли е улица Никола Габровски в четните числа? От кой номер започва? От номер 12. Защо от номер 12? Защото 2, 4, 6, 8, 10 е трябвало да бъдат точно след тогава пионер. И затова питам аз, това ли е целта на общината да урбанизира квартала чрез застрояване на гората? Притеснение искам да, тук някои хора казаха доста които да дадат притеснение. Значи тук колегата, който каза въпросът е, защо не минава по Симеоновото шосе. Защото има да е прост 110 кг. Отдясно няма, това означава да се прехвърли трамвайната линия отдясно, което означава стотици дървета.
Значи, това са Симеоновското се идея, разгледаха консултантите и категорично го отвърдиха заради този далекопровод. Другия вариант. Един момент. Може, защото 110 киломота стълбовете са на 2 метра от бордюра. Второто, което казах, аз ви показах тук, и миналия път говорихме, имаше един по-малък вариант, който пак да стигне до гарен пионер, да заобиколи Борисовата градина и да тръгне. Също попадат от далекопровода. Не може да се прави 600 лота по 110 км. Разберете каква е опасността много време. Сега, другия въпрос, на който се постави въпрос, е един от колегите каза. Ставаше въпрос за парите. Значи, пак ви казвам, това е един инженерен проект за столичен градски транспорт. Той не включва само тази трамвайна линия. Той включва ремонта на булевард България, доставка на тролейбуси, 600 електронни информационни табло. Нас какво ни интересува това? Какво ни интересува това? Вие сте жители на Вас ни интересува единствено това, не нас. Аз ви казвам, че Миналия път ще им падне проекта, това е целият проблем. Миналия път ви го правим. Сме на митинг, си там, Абе хора, минете да ги преброите поне. това въпрос да ви кажа нещо, защото се спекулира и беше правилно идеята на ми. Всичките държавата са хипотетично заснемат. Експертите си го учили, зелена система ги е подвигала и тази комисия, която се събере, ще покаже, ще видите за кои намета става въпрос. Няма вековни намета. Имаме ги, показахме ги всички. Сега вие искате ли да ми се разясни някоя работа? Не! Включително и вие, последно говорящия. Вие сте тук, за да чуете каква е нашата воля и да изпълните. Ние сме избирали вашето ръководство, тук присъстват съветници, които също трябва да изпълняват нашата воля. Вие много добре чухте нашата воля, преди малко скандирана. Нямаме нужда от този трамвай, не искаме трамвай, искаме си парка. Не можете ли да го разберете? Съвсем близо съм до този супер BNB, който е на Никола Грозовски. Категорично искам да заявя, че и в момента там трябва да е прекалено натоварен. Това мисля, че мнение не само мое, на много хора, които са тук. И там не може просто от ширината да се поеме допълнителна трамвайна линия. Независимо дали е един коловоз или два коловоз. Независимо дали ще секат дървета, ако ще не искаме дърво да не се отсече, влезе ли там трамвай, там ще стане лудница. Включително и на Гена Димитров. Там съм работил, виждал съм как се приказват жени в пътните происшествия. Съм бил там, вие не сте бил там. Едва ли живеете на Гена Димитров, едва ли живеете на Полицайна Мак, едва ли пазарувате от BNB. Повече от 20 години съм. 30 години това е крайно, според мен, неудачно решение. Аз съм против него, има още хора, които са се занимават.